всичко ще се промени, нали? Да, Йоане. Ще бъде различно. Но стой близо до мен, като тях. Как ще намерим мир без теб? Как ще си простим, за дето сме те изгубили? Не е нужно да си прощаваш. Понеже аз ти прощавам. И няма да ме изгубиш. Понеже духът ми няма да се оттегли, нито ще те остави.